На националния форум дневният ред е ясен. На първо място промяна в устава на партията и на второ място избор на ново ръководство. Това, което очакваме всъщност да се случи, е един нов импулс. Така малко повече хъс за работа, защото знаете, че винаги когато има обновяване, пък и когато така прекалено дълго време ръководството не е променено, то човек не че се изчерпва, но като че ли така загубва се в рутината. В този смисъл очакваме малко по-динамично от тук насетне да се развиват партийните структури. Две нови заместник председателски министър, плюс до сегашното на господин Цветанов. Ами, колкото знаем ние, толкова знаете и вие от това, което е от медиите, нали? По изявлението на господин Борисов, ще има предложения, които ще се гласуват и ще се приемат от делегатите. Действително това, което, нали, в публичното пространство е ясно до момента, че вероятно две заместник председателски на нови лица, активни, може би в групата парламентарната на ГЕРБ, но кои ще бъдат конкретно? Третото на господин Цветанов или без него? Ами, аз лично очаквам господин Цветанов да продължи да бъде заместник-председател, но преди да мине конференцията и всъщност да се вземе едно общо решение от всички делегати там, няма как да ви кажем.